Здравейте! Днес ще е предимно слънчево. След обяд ще духа слаб до умерен вятър от запад-югозапад и при вечер облачността ще започне да се увеличава, но ще се задържи почти без валежи. А максималните температури днес ще са между 3 и 8 градуса. Преди обяд в планините имаше повече слънце, но в следобедните часове и при вечер и там ще започне заоблачаване. Също ще остане обаче без валежи и ще духа силен западен вятър. Дневната температура на височина 2000 метра ще е около минус 8 градуса. Над Пиренейския полуостров, южната част на Франция, както и над британските острови, ще остане облачно с валежи от дъжд на места значителни, а с понижението на температурите на места в северните райони от Испания дъждът ще премине в сняг. На места в западните и южните части на Балканите ще има значителни валежи, като в Гърция по Адриатическото крайбрежие ще вали дъжд, а във вътрешността на полуострова сняг. У нас утре в Западна България ще превалява сняг, а в централните и югоизточните райони дъжд. През почивните дни ще е малко по-ветровито. В събота ще вали главно в Източна България, а в неделя валежите вече ще са на много места в страната. В планините над 1200 метра ще вали сняг. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубав ден!